Какво се дава до края на месеца за Зодия Рак? За Зодия Рак. Какво се дава до края на месеца? Пазите чувствата си в любовта. Ето веднага излезе картата. Имате нужда от емоционална връзка преди физическата, обаче тук се казва. Преди физическата този месец ще имате нужда повече от емоционална връзка. До края на месеца ви се дава една объркана комуникация. Не може да се вземе тук някакво решение. Няма да може да вземете някакво решение. Объркана комуникация. Човек, който крие чувствата си. Някакъв човек тук, който прекалено критичен ми се дава. За някой от вас ще имате ще бърка на комуникация с такъв човек. Внимавайте за недоизказани думи, за погрешни тълкувания, така се казва по тези карти. Гледайте за човека не само какво прави, но трябва и комуникацията да оправите с човек. Един вид трябва да се направи един разговор с този човек, защото, както казват, не гледайте думи, гледайте действията. Тук при вас обратното трябва да някакъв изяснителен разговор се дава, че трябва да се направи по тия карти. Да, за да се даде някаква яснота, тук ми се казва така, по тия карти. Не оставате място за взаимност тук. Не оставате един вид. Опитвате се да управлявате ситуацията, опитвате се да бъдете стабилни, да управлявате ситуацията, но тук се пазете от това някой да не ви се опитва да ви измами или да ви подведе, или да се крие някаква информация от вас. Точно това се казва да направите изяснителен разговор с човек, който се крие прекалено много чувствата и намеренията си, прекалено е критичен такъв човек ви се дава тук. Твърдоглавие, ще проявите твърдоглавие всъщност. И въпреки, че имате много силна нужда от близост, ето, тук ви се дава, че имате много силна нужда от близост, много силна нужда от любов, от един вид, едновременно с това вие се защитавате с мълчание, с дисциплина. И вас не мога да ви разбера. Това ми се дава до края на месеца с такива любовни, с такива тързания. Ще имате. Това ще бъдат драмите около вас. Надявам се да съм ви била полезна. До нови срещи. Чао!